Здравейте! В днешното видео от ALG Vision ще ви покажем как да свържете Wi-Fi камера на Hikvision към NVR. За да добавим камерата в NVR, трябва първо да я конфигурираме, като за това ще използваме CDP приложението на Hikvision. Като за начало ще включим камерата към захранването. Когато камерата издаде следния звук и синята точка започне да свети, включваме мрежов кабел от рутера към камерата и сега можем да се прехвърлим към компютъра, за да конфигурираме камерата. Конфигурацията в CDP приложението става много лесно. Избираме камерата и излиза прозорец за задаване на парола. Въвеждаме парола и избираме Activate, след което камерата автоматично ще си вземе IP адрес и вече е активна. След като конфигурираме камерата в CDP приложението, се прехвърляме към настолния софтуер на Hilux Vision. Тук избираме камерата и я добавяме с паролата, която конфигурирахме преди малко. След като я добавим, влизаме в настройките, за да прехвърлим режима на свързване на камерата от жична връзка към Wi-Fi. Избираме мрежовите настройки и влизаме в Wi-Fi настройките. Избираме мрежата, към която ще свържем камерата и въвеждаме паролата на мрежата. Запазваме настройката и сме готови. И сега вече камерата е свързана чрез Wi-Fi и можете да изключите мрежовия кабел. Сега остана само да добавим камерата в NVR. И накрая се прехвърляме в NVR. Тук избираме иконката за настройките и влизаме в настройките за добавяне на камери. Тук избираме камерата с IP адреса, която току-що сме конфигурирали и я добавяме. Избираме опцията за редактиране с иконка на молив и тук въвеждаме паролата на камерата, която преди малко зададохме. И сме готови, камерата вече е онлайн и можем да я наблюдаваме и управляваме през NVR. Благодарим ви за вниманието. Ако ви е харесало видеото, може да се абонирате за канала, като така ни помагате да продължаваме да правим подобни информативни и интересни видеа.